Здравейте! Днеска нашия екип от Solid, Жо, специалиста в комуникация и сигурност повече от 10 години. И Иван, специалиста в блиндирани врати и сигурност повече от 20 години. Ще ви представим управлението на продуктите ни IPS с чип карта. Същата карта, трябва да се има предвид, се ползва от банковата система. Тя замени магнитната карта и в момента масово се ползва за управление за тегляне на пари. Жоро, нашия специалист, ще ви запознае по-подробно с приложението на тази карта в нашия продукт. Накратко да ви обясня как се работи с вратите от серията IPS, които се управляват от безконтактна карта. Безконтактната карта вътре в себе си съдържа вграден чип, в който има записана информация, която безконтактно, без да се допира, обменя информация с вратата и в зависимост от това дали карта е регистрирана или не, вратата се отключва или не се отключва. Експлоатацията е сравнително проста, не изисква никакви предварителни знания и умения, просто трябва да поставите картата в областта на антената, за да може вратата да се заключи. При повторното ѝ поставяне, при заключена врата, ето виждате, ние я отключваме. Картата може да си я държите на държател, на ключодържателя, може да си я държите в самия портфейл, не е никакъв проблем. Тя работи и през портфейл, моне, така нататък. В общи линии удобството е, че не ви се налага да вадите картата специално, за да я поставите пред четеца. Работи на разстояние около 2-3 см. Какви са другите предимства на вратите от серията IPS? Освен че с картата може да отключвате и заключвате вратата има и така наречената функция Easy Go, т.е. автоматично заключване след затваряне. При включването става сравнително просто, с един бутон, чува се звукова сигнализация, която индицира, че вратата е преминала в така наречения режим Easy Go и сега ще забележите след затварянето и след определено време, което време може да бъде коригирано от 3 до 12 секунди, вратата се самозаключва. Тази функция е много удобна за всеки един, тъй като често ни се случва, след като сме излезнали, да се помислим, аз заключих ли, не заключих ли. Това ви спестява всичките тези размисли. С картата си изключвате вратата. Отново ще се върнем в предходния режим. Сравнително просто е и програмирането на нови карти. В случая това става с така наречената карта за програмиране или мастер карта. Сега ще ви го демонстрирам. При отворена врата поставяте картата за програмиране или така наречената мастер карта пред антената. Чува се съответната звукова сигнализация, която индицира броя карти, които са програмирани във вратата. Ако вратата издаде 5 звукови сигнала, това означава, че във вратата има програмирани 5 карти. Програмирането на нова карта сравнително просто. След като сте в режим програмиране, просто поставяте новата карта пред четеца, вратата индицира, че е приела, излизате от режим програмиране с картата за програмиране и поставяйки новата карта, тя вече е програмирана. Вратата се заключи. След второто поставяне, вратата се отключи. По същия начин, сравнително просто, става и изтриването на картите. Отново поставяте картата за програмиране. Разполагате с два бутона, които са достъпни. Сравнително просто. Натискате едновременно двата бутона, задържате го за 5 секунди и всичките карти, които са програмирани, са изтрити. След това, с стъпката, която преди малко разгледахме, отново се програмирате необходимия брой карти. Това сравнително просто управление на вратата позволява тя да бъде широко разпространена, тъй като за нейната експлоатация не се изискват абсолютно никакви специфични знания от клиента. Предимството на вратите от серията IPS е високата сигурност. Разполагайки с, както виждате, невидимо заключване, невидима заключваща система, за която никой отвънка не знае, независимо дали тя се включва в 2, 5, 7 и така нататък точки, ви увеличава вашата сигурност.
Ако днес сме успели да ви заинтригуваме и освен високата сигурност да разберете, че управлението с карти е много по-лесно, отколкото и с ключ, заповядайте в нашите изложбени центрове на Solid. Очакваме.